трябва да видите всички от YouTube, аз съм Киро Пича и днес снимам на CS 1 и 6. Виждате, не съм много добър, но не ми пука. Виждате как ме фащаха мръсно. И сега ще ме убият, защото аз не мога да играя много добре. Вземи си МК, както виждате. Оня буклук е там някъде аз. Видяхте само, че не съм добър, но не ми тук. Сега ще видите как ще разкъпка. Ето, отиваме. И видяхте как хубаво се отмъстих. Но не стана. Нямам лаг. Клипът няма да е много голям, защото не ми се прави много голям. Примерно да е около 10. Не, ще по-малко около 5. Шит, видяхте. Как ме праща този буклук. Само те бяха двама, но този пич ще ги убие. Сега ще видите. 1 от 3 не съм пробвал, но все пак ще си ресна. Отново се ресна. На този пич не успя. Бомбата гърми. И пък не виждате, аз съм си слагал скрина. Тя съм си ги слагал. Ако си чудите, също са така, ето видите дегартигала как е. На бака в бракон такова. Там, чумаки, това не мога да се знае за мен. Не е от значение. Нямам лаг. Оставах и демо. Да запаля, ще ми платна компютър за края на годината. Но това не го интересува. Ето сега отвън така някои буклуци. Видяхте само какъв хак беше този. Може да не се чувам много добре, да знаете, защото микрофона ми не е много силен. Да презаредим. Възмутилно, мръсно. Видяхте как ме убиха. Мръсно. А този пич май нещо е АФК. Този сервер е Deathmatch. Не е бай Deathmatch, аз мисля, защото не е респаун. Тикет. Виждате. Видяхте само какво проя този. И сега ще го убие. То само с един тъп пистолет. Как ще го изчакали. Толкова напиша.
видяхте, там той беше с пистолет, това не ми пука. Вие съм дръмто голяма, защото е набаскал, а пък аз съм нещо болен. Шит! И двамата се отбихме от буклук, не изненада. Но сега няма шанс да загубим. Все пак ние сме пичове. От вечера ще снимам още един клип, обаче ще е с дръмто и не знам кога ще го качвам. Аз също съм добринувал от Game Zone да на TV, да на BE, ако не спомните, ако сте го гледали, пустете го, големи сме пичови там с моя приятел. Видяхте как че не съм про. Shit, убиха ме. Затова мисля да приключвам епизода и чао!